Физически чисто природна физика. Не смятам, че като бягане и издържливост са ни надиграли. Напротив, отбора е доста добре подготвен. Тактически не мога да кажа, че са ни надиграли. Ние знаем как какво представляват. Те просто те се възползваха от шансовете. Знаехме, че си в нестични положения. Възползват се от шанса, карват гол нормално. Не мога да кажа, че нещо са ни надиграли. Аз като гледах и статистиката след мача, ние сме по-добри отбор на терена и според мен не само по статистика, и като игра, като създадени положения и така нататък. И се възползваха от своите шанси. Владо, този ранен гол ви обърка, може би? Няма как да не те обърка един гол втората минута. Нормално е да ти почваш от събраканата с 0 на един домакински матч, така че малко или много ни обърка. Но аз смятам, че след това така понамерихме в нашия ритъм. Съжаление, не успяхме така да обърнем матч. Поред тебе не трябваше ли Лудогорец да свали топката по-ниско и да играе на по-бързи обороти в атака? Там се бавеха твоите съотборници. Еми това вече треньора мога да кажа. Аз не съм нито треньор, нито някакъв анализатор, нито специалист. Щом казвате, аз съм вътре на терена, не мога да преценя. Това вече знам, че ще направя анализ и ще видим къде сме грешили. Какви са според теб шансовете на Лудогорец? Шансове винаги има. Футбола, виждате за какво става въпрос с световен мащаб. Така че шансове винаги има. Аз ви казах още като си изтегли жребия, че това е един от най-лошите за нас съперници и така доста от вас ми се смяха малко. Как може така, как не може. Аз познавам отбора, познавам горе-долу и техния отбор, имахме с това, ако играе. Играеме трудно с такива отбори и няма какво да забеждаваме. Нашия отбор е по-нисък кръстово, обича техничен футбол, бърз футбол. Те виждате, има 5 срещу 25, 26 извършени фаула. Че накъсване на играта, това е мистерна на игра. Въпросът е, че може би това малко ранния гол ни пообърка нещата, иначе не смятам, че с нещо са ни надиграли или с нещо са ни изненадали. Накажаха ли днес големите очаквания към Лудогорец? В един момент дори се заговори за спечелване на турнира и така нататък. Аз големи очаквания, никой не ни е стоварвал върху нас. Значи ние си говорим напълно реално и много добре знаем в съвлеканата за какво става въпрос. Сега вече, че някой е писал някакви работи, е съвсем друго нещо. Нормално е да мечтаем, да си говорим за по-напред, колкото се може по-напред да се класираме и за финал. Какво да кажем? Идваме да паднем с по-малко. Това е смисъл. Какво да ви отговоря на въпрос, какво очаквате от матча? Ти какво би ми отговорил? Ето, питам те. Ма не без значение кой матч. Ти излизаш, ти си професионалист, ти излизаш да биеш, не излизаш да паднеш, то е ясно. Така че нормално си мечтаеме. Сега живи и здрави, ще видим какво ще стане в реванша, да имаме повече шанс. С какво може да излъжете Копенхаген на реванша? Дайте да си направим анализа. Имаме една седмица до матча. Треньорското ръководство ще направи анализ, ще ни покаже къде сме ги превъзхождали, къде сме допуснали грешки, да се надяваме, че няма да допуснем там грешки. И да, там, където сме ги превъзхождали, да се надяваме, че ще увеличиме по две и смятам, че това е пътя.